Върховният административен съд отмени решението на министъра на околната среда и водите Светлана Жекова от служебния кабинет на Близнашки, с което през 2014 година се разреши на американската компания Park Place Energy Corp да извърши проучвания за нефт и газ в блок Вранино. Спорното решение беше обжалвано в съда от граждани и сдружения с мотива, че за проучванията може да се използва само неконвенционална технология, която у нас е забранена с мораториум. Според експертизата в проекта не се предвиждат дейности по търсене и проучване на шистов газ и според вещите лица, нито една от дейностите не включва технологията хидравлично разбиване, а отваряне на стари сондажи и провеждането на нови. Техният брой, местоположение и дълбочина обаче не са посочени. В проекта не са посочени и технологиите и методите на търсене и проучване. Констатациите на съда са, че цялостният работен проект незаконосъобразно е бил оценен чрез процедура по Закона за биологичното разнообразие, без екологична оценка и ОВОС, предвидени в Закона за опазване на околната среда. Решението на Жекова се отменя, а искането на американската компания се изпраща на министъра на околната среда и водите за ново разглеждане. Решението на ВАС може да се обжалва в 14-дневен срок пред 5-членен състав на същия съд. Припомняме, че блок Вранино е с площ от близо 400 квадратни метра на територията на 4 общини в област Добрич. В границите на блока попадат защитени зони като езеро Дуранкула, Крайморска Добруджа, Калиакра и Било. Механа Свети Георги, град Каварна. Една традиция се завърна с притегателна сила за истинските ценители на всичко българско и родно. Механа Свети Георги. Най-истинската и уютна механа, съчетани от стил и вкус, автентична обстановка, традиционна българска кухня, хубави напитки и народни ритми. Тук ще усетите домашният уют и истинското добруджанско гостоприемство. Механа Свети Георги разполага със 150 места в две зали. Организира семейни и фирмени тържества, сватби и кръщенета, рождени и имени дни и всички поводи за среща с приятели и роднини. Разполага и с хотелска част. Механа Свети Георги. Вашата механа в началото на Каварна.